Тоти, дай ми ако е наша, дай ми на тях. Още! Отивай! Пустиш отзад, човек! Дай напред, добре, Алек, айде Алек! Дай Тоти, помагай Алек, добре, дай Пепи, виж как оставаш на място! Ай сега, бъди готов, Ляне! Отивай, ще вземи, гледаш ли? Давай, помагай Тоти, помагай, че вземете Алек! Поне мърдаш днеска, бе, човек! Добре, Лян! Аре, Пепи! Иди навирай, ела насам, ела насам, иди се навирай! Сам се навираш, ела насам! А напред е паса, Тоти! Ице иска я! Аре, Ице! Иляне, спокойно, Иляне! Стига там, там е добре, стига! Обърня го, Жоро! Спокойно, обърни я, Иляне! Ти си тръгвай, Пепи, спринт! Браво, Илян! Дай Ице! Гледай ляво! Добре, браво! Добре, Ице! Иляне, по-спокойно, бе! Завърти топката с Жоро! Стигай, Рита! Чувай! Давай, Алек! Дай, Пепи! Браво! Браво, Пепи! Така се стъпва в единоборство. По този начин. Помагай, Ице! Помагай, Тоти там! Браво! Дай! Помагай, Ице! Ти си Илян, Жора подсигури! Браво, Иляне! Алек! Влизай! Браво, Ице! Супер е! Браво, Ице! Браво, Пепи! Браво на всички! Ице, браво! Добре, Тоти, отваряйте, спокойствие! Спокойно! Добре, гледай Лян напред! Спокойно! Тръгни с дрибъл! Тръгни! Алек! Ела бе! Къде отиваш там? Как ще ритне? Ела бе, Алек! Георги! Помагай, Тоти! Ей, Георги! Алек, айде бе, изтърваш Алек бе! Бъди готов, ще взе. Емир, внимай! Браво, отивай! Айде, взимай! Браво, Ице! Помагай там, Тоти! Отивай! Добре, дай, Пепи, дай! Браво, Мишо! Давай, бързо! Силян, да не те! Спокойно! Тошко! Пепи, ела на крак също. Браво! Аре, Алек! Запаси, бе, служи това тяло пред него, бе! Тръгвайте! Давай, Алек! Поеми, Алек! Кайде, Бари! Алек, поеми си топката! Не ти е удобна за стрелба!
Браво, Ице, браво, Ице! Имаш Мишо. Браво. Ти си, Жоро, спокойно. Добре. Браво, Ице! Браво, Ицо! Браво! Ице за тебе, Ице! Ице, Ицо! Аре, Алек! Отивай! Айде, отдесочо! Спокойно, че си Манол! Пепи, по-спокойно, дай му, айде! Браво, Мише! Пазвай! Браво, Мишо! Браво, Мишо! Пред тебе, айде, бе! Айде, тръгни напред, става топка, бе! Бони остани, Хавлес! Пепи, вътре имаш! Спокойно! Сам! Влизай с дрибъл! Влизай! Сам! Атакувай! Его, Пепи! Добре! Добре! Няма нищо, браво! Пепи, влизай още навътре, си да се връща! Ти си, Илян, спокойно! Гледай! Дай му я! Браво, точно! Браво! Влизай! Стреляй! Паса! Паса! Браво, Пепи! Браво, Пепи! Бари, изпълнявай! Бони пак така, Хавлес! Бари, малко Стой по-мек! така, Георги Танев, стой така! Няма как да ме подаре там! Не се изхвърляй, Алек! Дай, помагай! Браво, добре, Лянчо, браво, Пеп! Оти, спокойно! Свалете я долу! Бони, напред, Бони! Боно, много си назад! Дай там! Дай, бе! Би, бе! Дай, Алек! Ти си Тоти! Браво, Тоти, ставай! Ице, помагай! Чакай го да бъде готов. Лачо! Човека! Излез! Емир, отвори! Лячо на тъчела! Ела да ти, Ляне! Имаш! Аре, Емир! Аре, Алек! Браво! Гледай още! Аре, Алек! Дай му я! Дай му, бе! Ей! Браво! Ей, Георги! Бари изпълнява! Яне! Само ми за! Ти си, Алек! Не там на дребно, бе, Ляне! Гледай напред, бе! Браво, Алек! Аре, Тоти! Браво! Прибери
Спери назад, точко! Гледай средата! Браво, Бари, браво, Бари! Браво, Бари, добре, Еляне, добре като си готов там, айде. Мъжът, да си готов. Това ти казвам. Това пак ти беше готов. Даме, ти се да лъжиш тук. Стивай, да да вземеш. Браво, Ице! Бъркай! Браво! Аре, Алек! Айде концентрация, Алек! Насочи я! Сега би със сила! Помагайте там, Тошко, като има така спорна! Обърни я! Иляне, къде бе, Иляне? Георги не! Георги не! Дай сега топката, Жоро! Браво, бе! Давай, Лек! Аре, Пепи! Браво! Стреляй! Супер е, добре, играй! Димош! Браво! Окей! Айде смени! Георги Танев, Ицо, Пепи и... Алек! Алек! Давай, Гришо! Кава, имаш човек отзад, Кава! Веселине, подсигуряй Елянката се е включил, бе! Гледай, Елян, напред! Тръгвай, Григор! Тръгвай! Так! Ляво! Абе, Еляне! То ти помагай сега назад, браво! Дай, Колев! Аре, Колев, сия ги обикаля, бе! Всичко прави Тошко! Ти ги обикаляш, влизай! Отивай! Миша, отивай! Иляне, бъди готов! Бъди готов! Бъди готов, ще вкара! Ето я! Гледай! Браво! Мише, няма нищо, Мише. Мише, стай! Иляне! Лекчо само, навътре. Кава, зими човек, Кава, Бари, зими ти човек. Браво, Тоти! Айде, Косев! Стига. Добре си, деми топката да пресечеш там. Гони назад, човека, гони, ясно. Аре, Колев! Браво, Веселин! Браво, Веселин! Дай, Колев, ставай, бе! Стига пара, бе! Давай, играй, бе! Давай, бе! Стъпи здраво, помагай, Тошко! Аре, Веселин! Закъснял си! За тебе, Елян! Точен пас! Напред му, дай! Косев, аре, иска! Косев, си да си криве! Браво! Браво, Тоти! Гледай! Браво! Спокойно, Веско! Спокойно, бе! Веселине! Нищо, добре, Елянчо! Веселине! Няма никой до тебе, бе! Веселине, къде си, бе? Идва! Къде си, бе, Веселине? Помагай! Ти си, Веселин! Стига пара, бе!
Toško, ti si Veselin. Bile! Daj koncept! Blizaj, bе! Pas, bе! Ti si Колев! Ajde! Zastapio je, Georgi, viš čist, blizaj, bе! Bravo, blizaj, gledaj! Ti si Kocka, bigove! Бързаш, Бони, не си готов. Aj, Косев! Бай с него. Иди там, иди приглуши се! Браво, паса! Гледай! Далечите, Мише, Янка, далечите. Ляне, Veselin, за ti si топката Veselin. гледай! Ляне, за топката! Там има тъч, Колев. Там е тъч. Човек, взимай човек таки! Кава, вкарай силичка, кава. Пак искай. Ето го. Влизай с дрибъл сега. Спокойно гледай, влизай леко. Има чак диагонал, можеш с Косев. Добре. Дай. Мише, търси просто, имаш. Добре, ама те двамата спят. Леско. Veselin, можеш и чак с Косев, той е сам. Тошко, предния, бе! Тошко! Добре, Коска, браво, Косе! Събери навътре, Veselin сега, на мястото е ням. Бони. Кава, мъчек. Задния, Veselin. Еляне, престани! Колко човека? Трима ли? Пускай долу игра. Не, Григора, махни се, бе! Поеми напред и гледай, точи искай, бе! Дай му я! Ай, Григор, пас, бе! Ей, Григоре! Бони до край. Браво. Айде, Мари, къде сте? Мари. Аре, Косе! Ти да взе, Бони. Ей, Румене! Няма такива да спали създания. Браво, бе, Коска! Добре, Косев, добре, Коска! Ти си Григор, не се изхвърляй, да не те преодолява! Дай, Косев, бигове! Гледай! Добре! Готов. Още. Дай, бе, би, бе! Би, бе! Григоре!
Ovo uzimaš. Ovo će ozemiš tam. Eto, ajde smio. Skače gore! Bravo, napred! Bravo! Zapasija! Bravo, možete ti! Bravo! Trgoj, Alek, daj mu dugo! Bravo Ice, pas be! Alečko, Ljavo Georgiju Ejcu! Ljene! Kris! Bravo, Krišće! Možete, ono! Trgoj, Pepi na vatre! Oj, Georgi! Bive! Trgojce! Alek, trgoj! Pas ti ga! Pas be! I tako ba! Имаш и Мишо. Гледай! Далечния гол цели там.
готов! Да, окей! Играй! Ето Мишо, лево! Стил! Дай путь! Стъпвай назад, стъпи! Идва! Манов! Румене! Точи, стъпи по-здраво там, Тошко! Гледай напред, Алек! Давай, Саня го е, Танев! Ей, Георги! Точи, сега бяга след него, бе! Тръгвай! Алек! Алек, стартирай! Супер е, давай, Алек! Гледай, Пепи, навътре! Гледай! Алек! Отдай вътре се, бе! Отстъпвай! Пепи, прибирай! Айде да вкараме, бе! Пак 10 положения! Чакай да отворим! Алек! Ице влез са вътре, искай, бе! Си, Алек, добре! Алек! Пепи стига пада, бий там! Имаш Крис! Отвори! Алек, отиграй една топка, моля те! Ице, давай напред, Ице! Више гони! Ляне, влезна вътре, Ляне, какво се криш от синя, бе? Мише, бе! Мише! За какво? Тоти, айде, Тоти! Иляне, нямате, Иляне! Ей, Георги Танев! Ти ще спреш с глупостите, бе! Дай му я! Още! Тоти, не там! Влизай с дрибал! Гледай напред! Пепи навътре, бе!
Ей, Георги! Давай, Алек, давай, Алек, давай, Алек! Дай, Петри! Дай му, бе! Хайде! Георги, идвай! Данев, идвай! Дай, Веселин! Пепи, Кристиян! Скопци, бе! Преценя тази топка! Браво, наше! Излез пред него, Алек! Кой го гледаш? Тръгвай, Алек, дай му я! Напред! Хайде, Алек, идвай! Пепи, идвай! Тръгна, Иляне! Косев! Бивай! Веселин.
Бери я сега. Тошко, слушай, какво ти говоря. Бери моя, той е засилен. Бери бе, Веселине, какво гледаш бе? Не там бе, Веселине, дай! Абе, Веселине! Пак Синьо, топката не е влезна. Пак Синьо, силно. Давай, помагайте! Колев, какво гледаш бе? Дай, Григор! Дай бе! Давай, Веселине! Коска, ела към мен. Гришо! Иди там, с Кося пробай, давай дълга! Дай с Коската да видим! Нямаме силичка. Дай Косе, ти си надигравай смело бе, надигравай бе. Аре, разберете се, или не? Аре, Колев, вижте на някаква. По-добре, Георги. Ти залагаш ми. Аре, Коска. Ама не, казата не ти иска да.